Този човек, ако почна да говоря за него, ще е много рисковано. Рисковано ще е да говоря за този човек. Значи, този човек е един велик човек. За него трябва да се говори или добро, или много добро. Защото ако не говоря добро или много добро, за мен могат да говорят или добро, или нищо. Този човек не говори много. Този човек просто думите излизат сами от страх от устата му. Този човек е спечелил шоуто "Гласът на България" само с езика на тялото си. Искам да поканя тук на тази сцена премиера на Вселената Бойко Борисов! Благодаря ви! Магистрала. Островата линия, по линията, да чак до Галена София. Не ми връщай магистралата. Предай без да връщаш. Както аз съм започнал, така вие трябва да градите. Какво ми го връщаш това? Ето, сега съм направил тази магистрала. Скоро ме очаквайте тук в Лондон с друго метро. От София до Лондон с метро. Въобще, на където сте тръгнали вие, аз там вече съм асфалтирал. Не дойдохте с някакви коли. Всеки шофьор носи в колата си чантичка за първа помощ. Аз нося чантичка за първа топка. Лопата, ножица, лента, хляб, сол и 10 журналя. Така да ме снимат. Където хора да ме снимат. Дошъл съм тук при вас в Лондон за congratulations! За геройствата, които аз лично ги правя. Ето днеска касах на Хитроу и веднага открих 12 магистрали, 325 детски градини, 18 зеленчукови, 2 зоологически. Разходих се в Хайд парк и открих, че съм се загубил. Това са други неща. Въобще с тия 2 ръце копам като багърче. Какво се смее? Не вярвате, че съм багърче. Изчакай ме след това отвън. Не ще ме чакаш. Като говоря за геройства, искам да ви кажа, че майка България винаги е раждала своите чеда герои. Ще продължавам да ги ражда и се в бъдеще. Да държих седих се за дядо ми герой, който се е борил с комунистите. Прадядо ми герой, който се е борил с османците. А пък старият ми дядо герой е създал света за 6 дни. И на 7-я седнал си почини човека. Въобще ние сте народно така. Само аз съм видел така най-известните герои. Защото това да правиш геройство, аз още в казармата си бях такъв. Да, наистина. Аз съм единственият човек, който практически ме пори седнал. На една ръка. Геройство до геройство. Знаеш, когато скачахме с парашути, моят парашут никога не се отваряше. Затова пристигах първи на земята, за да влеза първи в боя. Бил съм се с автомати. Автоматите много плакаха. Много боядоха автоматите. Хиляди геройства. Вижте, аз от малък още бях голям. Докато другите деца си играеха, там с пясъчника, в пясъчника си правиха някакви замъци, аз направих Бъкингамския дворец. Ти да видиш. Какво е? Докато го стоях, чих ги направих бацил с Българикус. Йогурт, тук така познати, йогурт. Лапнете йогурт и се сетите за мен. Въобще, много геройство правя едно. Най-важното искам да ви кажа, че в казармата бях известен от всички тези геройства. Не ми казваха Редник Борисов, а ми викаха Рейтинг Борисов. Въобще, искам да ви кажа, че вие, скъпи приятели, ако се върнете в България,
Аз ви обещавам, че черешите ще бъдат без костилки.